Ай, почвай клипа. Аре! Ай! Сега е време Ленева да покаже какво прави с 70 кг на штанга. Асено! Разбра ли, Мишок? А? Разбра ли, че с 50 кг блъскам 10 пъти за бицепс, смешник и с 60 кг ще мога. Разбираш? Просто нямам дискове тук да увелича тежината си. Имам до 50 кг, смешен. Разбираш ли? Искам да ти покажа какъв позор си. Пълен с водичка. Натряска си раменцата с дека. Пълен с водичка, позорче. Разбираш ли? Е, това искам да ти кажа. Че си един позор, сигурно с 70 кг ще мога да прави бицепс. Ти няма да можеш толкова. Макар че се заклащам, леко, че и толкова няма може, бе. Защото нямаш силичка. Всичко в тебе е изкуствено, напълнено с вода. Разбираш? Аз ям, взимам добавки и тренирам, а ти се боскаш с инжекциики. Боц, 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 като наркоман.